Здравейте, приятели! Време е да направя едно видео, в което ви показвам и какъв е ежедневният ми грим. Така ще имам възможността да ви покажа последните продукти, които използвам върху лицето си ежедневно и страшно много харесвам. Затова нека да започваме. Имам още няколко опции всъщност за грима и как го правя напоследък. Те са по-скоро за мен, които излизам и не трябва да ходя на университет. Тези гримове, ако желаете, мога да ги покажа. Не са нещо по-различно от това, което съм правила преди. Но пак повтарям, ако искате, ще направя и такива видеа. Опциите са две, така че ще имате бонус две видеа. И знам, че в повечето си гримове аз не защипвам косата си. Успявам се гримирам, въпреки че малко ми пречи, нали, тук този по-дълъг бритон. Но днес ще защипя косата и преждението се долу-горе го правя, но съм се тренирала да не ми пречи. Се оказва, че тези малки фибички, които изглеждат ето така, трябва да се използват с всъщност тази набраздена страна отдолу и отгоре да бъде всъщност хубавата гладка страна. Аз това не го знаех, но скоро го научих. Преди обаче да сложа фон детейна, ще използвам ето тази база на Too Faced. Аз съм си направила списък с продукти, които искам да изхъбя до някъде средата, най-вече до края на тази година. Може да го погледнете в блогпоста, който направих в моя блог. Казва се всъщност предизвикателството Project Pen и не е нещо ново, така че част от Project Pen е и тази база за грим. Пък и база за грим не използвам толкова често, както съм споменавала. Виждала съм ефекта на базите за грим, естествено, че виждам някаква разлика с част от тях. Обаче моята приятелка Ани използва супер често база за грим. Не, това ми прави впечатление. Тя каза, че вижда голяма разлика в това колко траяне фоните не и затова продължава да разчита на такива продукти, което мен лично ме амбицира да почна и аз да ги използвам по-често. След като вече намокрих бюти блендера и дадох време на базата да се намести добре на лицето, време е да премина към фон детейна. Това е Dior Star. Този фон детейн е доста желан продукт от мен. Малко противоречиво ми беше мнението долу-горе и сега, и когато го тествах от малкия сампъл, който получих от Sephora. Хубавото на този фон детейн е, че има слънцезащитен фактор 30. Много ме трябва всеки път да казвам тази дума и се бъркам. Той е идеален всъщност фактора този за ежедневието, сега, когато не е чак толкова силно слънцето. Този фон детейн се проявява много хубаво на снимки. Единственото, което не харесвам в него е, че страшно много ми се приближава като ефект на BB крема на Dior, което не е лошо, защото фоните е малко по-дълготраен от него, но все пак BB крема на Dior се счита като по-лекия от двата продукта. Занеса под очите два коректора, този, който слагам за леко озаряване, съвсем малко слагам от него на Rimmel Wake Me Up, опитвам се да го изразходя и ми харесва ефекта, който се получава, когато го комбинирам с MAC Pro Longwear, който няма такава озаряване, той си е просто прикрива и нищо повече не прави, но прикрива много добре. Това е най-хубавия коректор, който съм открила за прикриване на черните кръгове под очите. Винаги, когато го сложа, виждам огромна промяна в погледа. Третия коректор, който ще използвам, ще е за проблемните места, където виждам, че има останали петънца от пъпки или имам пъпки, които искам да скрия колко червени са. Това ще бъде на Catrice Camouflage. Може би за вас не е изненада пудрата, която ще използвам за съпечатването. Това е на NARS, тази, която е Light Reflecting пудрата. Тя не е матираща, но леко матира лицето и най-хубавото нещо е леко така замазва порите, просто ги блърва, както е на английски думата. Използвам за нея четката на Fancy Week. Ще преминем към нанасянето на ружа и на контуриращия продукт, който ще използвам. Сега е малко по-студено и повече обичам да използвам само контур, което е на NYX Taupe. С четката на Real Techniques, която е експерт, или пък с тази на Fancy Witch, те са подобни като форма. Днес ще използвам тази на Fancy Witch, защото тя малко по-добре прелива продукта и не толкова рязка линията. По-рязка линия бих избрала, когато е вече. Просто много красив е ефекта и не е толкова забележимо на изкуствена светлина. Този руж, който използвам в момента, е на H&M Cosmetics. Страшно мека е консистенцията, което не го бях осъзнала първият път, когато го използвах. После го позабравих, не му обърнах внимание, дори мисля да го подарявам на една моя приятелка, но радвам се, че направих тази грешка. Използвам го с четка на Цоева. Много е красив цвета, доста пигментиран също така, затова известно количество изтупвам. Хайлайтър, който ще използвам, е на Benefit High Beam. Харесвам го, защото мога да контролирам количеството и мога да го размажа с пръсти. Понякога използвам и четка. Слагам няколко капки от High Beam. Ето, почнах с пръстите да блендирам.
Просто така съм свикнала да го използвам Hi-B, много красив ефект придава на лицето. И сега ще използвам продукта за вежди, който нанасям. И това е гела на Катрис, тъй като той уплътнява веждите, т.е. ги прави малко по-обемни. Но пък аз нямам чак вежди, които трябва да изчертавам наново. Просто искам да ги... да им сложа гел, да може да са на място и малко да се уплътни цвета, някои дупки да бъдат запълнени от него. Така, доволна съм как изглеждат веждите ми. Мога да премина към поставянето на очния грим, за който обикновено варира желанието ми какво да използвам. Чудя се какво да сложа днес, може би ще използвам матовите Color Tattoo, това е крем дени от цвета, от доста дълго време чакам да ги пуснат при нас. Този цвят много ми харесва, хубаво се слива и с моята кожа, която е прекалено бяла. Сега ще използвам това като база. Може би забравяхте, че дължината на ногтите ми е различна, просто този се счупи. Хубавото е, че сега като нямам, когато ми се счупи ногтя точно този, имам малко по... повече възможност да работя с пръста си, когато нанасям кремообразни сенки, иначе когато бяха толкова дълги, използвах четка, пък ефекта на кремообразни четки ми... четки. Сенки ми хариса повече, когато използвам пръста си. Но да. Доста неприятна беше всичко, когато го счупих, обърна ми се нокътя и беше малко болезнено и се надявах да не се е счупил прекалено навътре. И така, сега ще използвам цветове от тази палитра, която използвам, за да се виждам в това видео. Ще сложа от този цвет, който е близък до кожата, за да запечатам всъщност този цвят. Ще използвам 217 на MAC, за всъщност да сложа него цвят. А вече за преливката в сгъвката ще използвам четката на Цуева, която много прилича на 217 на MAC. Но аз забелязвам разлики между тях и не бих казала, че са пълни двойници. По-скоро са от една категория при блендиращи четки. Четката на Цуева е малко по така разрошена, по-переста, по-скоро. Ще използвам цвета Близ в палитрата, който е другия, който съм издълбала много, просто много го обичам за сгъвката. Слагам Близ. Сега ще използвам 217 на MAC отново, само че ще използвам Sandstone цвета. И понеже 217 ми харесва много повече от четката на Цуева да слага в края на окото цвят, ще използвам нея. И ще разпределя първо сенките и после ще преливам. Искаше ми се да не губя много време, затова набързо преминах към следващите стъпки, където брендирам сенките. След това поставям сенки на долния крепаж в близко до водната линия, кафяв нюанс, отново от палитрата. Така, и сега ще използвам ето тази четка, която е за нанасяне на нощна линия. Това е най-хубавата четка за нанасяне на нощна линия, която съм пробвала. На Sandstone цвета ще, т.е. на Sandstone цвета ще потопя четката. И ще използвам да направя лека линия, която да уплътни малко моите мигли. Скоро самия начин, този на поставяне на цвят близко в основата и то по-естествен ги кара да виждат по-гъсти и очите са по-почертани. Тази четка много ми харесва. След това поставям спирала, която е на Maybelline Last Sensational. И аз имах несполуката при използването на изкуствени мигли по Коледа да откъсна част от миглите си и те малко летяха, което е супер лошо. Супер неприятно за мен. И докато чаках спиралата да се сгъсти, тя понеже която не е толкова гъста, много намокля миглите и ги слепя, въобще малко я бях понамразила. Но сега се сгъсти и се ми дава любимия ефект на миглите. И това са очите с спиралата, преминаваме на любимата ми част и това са устните, за които използвам първо молив за устни. Долу-горе варира желанието, по някакъв път ги смесвам, но основно използвам този на Rimmel Exaggerate, защото той е много дълготраен молив и много хубаво ляга червилото върху него. Най-любимата ми консистенция за моливи, но много харесвам и тези на Essence.
особено за това колко бюджетни са. Понякога използвам само този и после посредата слагам този, но зависи от желанието ми. Днес ще използвам молива на Rimmel, който се предлага у нас, цвета You Are All Mine. Много бих се радвала, ако мога отново да имам Instant Snow и ще се добия скоро с него, но искам да ви покажа продукт, който го има и тук, въпреки че комбинацията би изглеждала според мен по-добре с Instant Snow. И сега ще използвам червилото, което е на Kiko и е матово. Заедно с молива отдолу правят много красив цвят, който аз много обичам за ежедневието, така неутрален. Точно това е ефекта, който търся като цвят. И след това ще сложа от гланца на L'Oreal съвсем леко в центъра. Много хубав този гланц. Мой взех от Parfumo. Това е един от малкото гланца, които ми харесват и не е лепнат. Но този хидратира много добре устните, но съвсем малко слагам, колкото леко да озари по средата, за да не имам точно матовия ефект, който дава червилото. И това е, това е ежедневният ми грим. Не знам какво мислите за него, но на мен много ми харесва как се получава, защото главно, нали, червилото ми изглежда перфектно, всичко останало е малко по-неутрално и неглиже. Ако видеото ви е харесало, дигнете палец нагоре и с вас ще видим отново в следващото. Чао!